И здравейте хора, добре дошли в новото видео, да ще играя на Fortnite Chapter 2 сезон 2. Така, преди да започна, нека да кажа, в следващото видео ще направя туториал как да я изтеглите. И така, преди да започна да играя, да ви опиша самата игра. Имате 1 милион и 500 хиляди V-Bucks, обаче аз съм похарчил малко от тях. Всеки ден на айтъм шопа ви се сменям в 3 сутринта. И общо взето тук не сте с full locker като в сезон 7. Трябва да си купувате айтемите вие, но ви дават безплатни V-Bucks. Така, тук имате само Battle Royale, нямате Creative. И повечето тук ще са ботове, защото ви пуска с 100 човека в игра и около 30 от тях са истински хора. И да, това ще е което ще кажа и нека да започваме. И така хора, вече сме в игра. Май забравих да кажа в лобито, че понякога тук, даже не понякога, във всяка игра като влезете, лагва изключително много. На който и регион да сте, Европа, Северна Америка, където и да е. Ето, нормално едитване няма да се получи. Но за мен това не е голям проблем. Най-важното за това видео да изпълня целта да направя победа. Тук е дуо, имате и тимейт, който не е бот със сигурност, в смисъл няма да ви пусне с бот. Мен ми е интересно как има Galaxy това. Бакблинга е нулевия левел буквално. Може и да е бот. Да, бот е. Но както и да е. Ще се опитам да си изкера сам играта. Продължавам го този глайдър обаче. Само една секунда. Така. Да е малко по-тиха тъпата игра. Реално имаме проблем, защото има така -1. Дай оръжието, е кучко. Не бягай, Мишко. Аз вече се хилнах на фул почти заради тия ботове. Някъде тук, усещам го, че някъде тук. Знаех си. -1. Не, стига да човек. Добре, значи първата игра не се получи, нека преминава към втората. Така хора, ето вече сме във втората игра. Наистина, тук лава толкова много.
Но поне ви позволява да играете на 300 FPS, това че пинга е по-висок е друг въпрос. Там да скочиме. Няма ли да е малко далече зоната? Окей, ще послушаме приятелката ни. В Chapter 2 ремикса в истинската, това ми беше любимата локация, защото от тук се убиваше то Еминема с минигъна, а минигъна тогава беше много OP оръжие. Обаче аз на истинската Fortnite, боже, не съм играл толкова много време, тя стана много тъпа. Тук моля падна някъде да оцелея. Явно не. Добре де, би трябвало да оцелея. Истински хора тук не виждам. Копеле, ти си бот. Света нека си загива. Да, материал йок. Мама има истински човек тук, защото нашия умря. Добре, това са сеймбот ли е гад? Да бе, ще трябва да сканираме са. Трошим го и съм обал майката. Защо ми маркваш? Цено ще мога да дойда при тебе, аре ще се опитам. Какво ми става, бе? Чакай, бе, с тия марква е педал такъв. Къде си, бе? Момчето ми? То довърши тимейта ми! Добре, what the fuck? Умирай в дупка, копеле. Не ме страли! Само ти не ме страли! Ти се рана имбота. То да не е лефнал, бе. Дъп. Да, сета, няма го ребутвам. Тъмън няма се занимавам с някакво циганче. Отиваме към зоната, че явно не е добре положението. Лодка има. Я чай да има мапа. Ще даме нека едно тук след малко. Добре, медкит. Поне можах да избегна смъртта, което е хубаво. Аре, хилве, това нещо по-бързо, моля ти се. Че не ми си тук 3 часа. Айде бе. Дано да има нещо чест тук с един бигпот да се хилна на фул. Или поне патрони да има. Защото за емката, например, тия патрони не са ми до никъде. Добре, 2 честа има. Тук обаче спас и такива неща не се намират толкова лесно като в истинския Chapter 2, когато си беше. Те тогава се намираха на земята, а сега не може да ги намериш и от често много трудно се падат.
Трябва да бягам някъде натам. Още един чест. Това е такова с хилчета. Ще я взема, защото това е такова много бързо. Това е на 1 километър от мене. Кога ще стигна до там, не знам. И материали помежду другото. Как лагва. Така или иначе имаме 5 минути да нафармим малко материал. Колкото да убия един човек и да му взема материалите, това ми е предостатъчно и патрони и материали си всичко. За сега съм си добре. Тая голямата къща трябва да отиме. What the fuck? Маркнах помпа от такова разстояние. Готино. Има един Project Wings, който е с Chapter 3 сезон 1. Нали, нещо като EasyFN, само че 3 пъти по-добро. Не лагва изобщо. Общо взето, там е просто много добро всичко. И ти позволява повече FPS, по-малко пинг. И там за победа ти дава по 200 V-Bucks, за кил по 75, което ти е предостатъчно, нали? И в Items Shop пуска постоянно рядки неща, като например Black Knight, Travis Scott могат да ги пуснат, Take Dale, левата на Axe, общо взето има бе тяките работи. Докато тук, откато играя на това нещо, нито един път не е пуснал нещо хубаво в шопа. Освен кирки, ама това не го броиме като нещо хубаво. Обаче EasyFN май е най-трагичният проект от всичките, защото най-лагва, най-малко го играят като цяло. Искам вече да намеря някой да се изпотрепаме. Тъвото е, че тук да намериш някой просто е в тази голяма зона. 33 човека. Как трябва да намеря някой? В смисъл малко трудно. Аз забравих да кажа, че и Battle Pass е като в истинската. В смисъл, трябва вие да си го развивате, като вдигате левел и то ви дава там. В смисъл, с всеки левел дава да отваряш нещо, май не знам, не съм сигурен. Понеже съм си го пуснал, само ми го отваря. Много ме кефи това мувмента на пикек, със смисъл как го прави, просто уникално. Тук трябва да има поне един човек. Айде да го свалиме този тъпанар. Чай, аз нямам патрони за какво такова, не знам. На едно е моят хеликоптера. Стреляйте го и вие, Добре, то си умре от водемич. Да, то си загина. То няма никой за какво го стреля жалут. Минус патрони просто е така. Тук трябва да има поне някой, защото стреляха това. Да, разбира се. И то е истински. Набих му 1000 HP поне. Минус. Охо, това, значи тази помпа отвратителна е, ама поне е спамерска.
Аз благодарение на този тапанар се напълних материали, бе. Кев. Тъпото тук е, че има и прота, нали, където могат да играят. Аз по принцип не съм толкова чак добър. Защото аз съм си свикнал на Project Wings, защото аз сам играх постоянно. И сега тук просто едитването ми е отвратително. Като цяло, понякога демиджа, който биете лагва, това е единствената читня в тази игра. Его как лагва, то ме връща назад, аз ходя напред, то ме връща назад. Ево тук става, охо, I have a problem. Поне имам материал. Хилнах се. Сега ако ги изгаврят две в едно, където ми играха. Ми гавра си ги две в едно, май. What the fuck, и двамата? Значи тия трябва да са в един тим, what the fuck? Та игра не я разбирам. Поне единия можеше да билди, ама... Добре, че беше тактикала да го отрепам, защото ако не беше тази тъпа помпа... Си умирах като куча, реално. Аз не знам, значи зоната е такава малка. И се моля, когато стана едно в едно накрая да... И ако стигна до там, нали, да ми остане някакъв по-добър. Защото ако ми даде някакъв... Охо, някой иска снайпера. Ще се опитам да е. Да. Не, този снайпер ми е много странен. Този изключи от хеликоптера. Не очаквай да ме убиеш по принцип. Покажи се да е шматка. Ще играме на хайграунд ли? Окей. В тази игра са малко повече тегави. Добре, изобщо не са тегави реално. Плюс кар. Най-накрая направих един адекватен трипъл едит. Дева и Дискорда, дева. Не. Тук може би ще имам проблеми, на това има моя просто уникален. Как като моя са едно? Баш уникален начин е. Добре, по него изсипах. Изобщо не мога да се оплача. Единствения шит е, че съм на малко HP реално. Тук триплейта е тегъв, па представям си да се опитам да направя клад едит, аз просто се тотално. Тук има такова, къде е? Има airdrop. Свали го.
Гуд. Добре. А хилове? Интересна игра. Любимия ми глайдър е то, просто много ма кефи как пее. Тъпя скара най-тъпото спамърско оръжие, реално, защото е толкова крив, че няма докъде. Окей, няма да се оплача. В смисъл, не мога да се оплача, да. Трети медкит, нека си имам. Не, че ще ми помогнат много, защото тия 10 секунди, къде ти изискват за да се... За да те хилне, аз просто нямам думи. Аз сега не знам на къде да хода, защото няма никой. Просто ние сме 6 човека в такава голяма зона. И аз къде да намеря някой. Да, това е минуса, че не мога махнете при едита. Което е много шит. Добре, това го направи хубаво. Или просто... Не, че едитването е бавно, просто трябва бая време да се свикне с това едитване. Дано поне тук да има някой, защото вече ми е скучно. То представям, че сега на самия клип колко е скучно да го гледат. Майка ти дева. Добре, печени. Аха. Нок. Ма този снайпер бие само 95. Фул шит. Що не те целя? Да, как ще оцеля, аз целя по тревата, реално. Аз това реално го трепах за да се хилна, защото... Реално съм на малко. То не е истински, какво си такова материалите, бе, само майките направо го трепаме това. Ще го бавим сега. Само ще му конфискувам минитата. Не съм чак толкова по-зле, бе. Само приедита ми пречи. Значи, ако имаше настройката да махна приедита, щеш да е просто... И фрибилда ми щеш да е просто... Като в истинската Fortnite. Да не си мислите, че ви остава така. Ще ви търса. Рано или късно ще ви намеря. От един такова на друг. Ей тук. Демек ще стана 3. Не. Що ме среба въздуха истински? Да. Що ме истински? Истински материал. Не, той е на... Този е на лайт. Този е полубот, полуистински, май. Чао, зона. То Skybase, аз ли съм го правил, бе? Ето, значи то ще имам приедит, направо не мога да понасям. Момче, къде се криеш? То рано се криеш като жена, ама айде. Покажи се и няма да има, защо се мъчиш? Шматка.
Сега представям си ама отрепа. И шматката ще се окажа аз. Аха. Парапапа. Сега гледайте 3, 2, 1. Кур. Добре, понеже е бот, да му направим по-интересно. Нека да е no scope. И free build. What the fuck are you doing, bro? Здравей, тук съм. Чакайте, така ще се опитам да го носкопна. С скок, в смисъл да му скоча отгоре и да го отрепам. Само искам да се махнеш от там. Така ще го стрелям, от тук. Малко трудничко, защото този снайпер е по-крив от да не казвам какво. Добре. Много добра игра. Обратно към лобито. И така, хора, вече сме в лобито. Надявам се, че това видео ви е харесало. Ако е така, един палец нагоре, абонирайте се за мене, чакайте нови видеа и знаете, че в следващото видео ще има туториал за тази Fortnite и който иска да играем заедно, да ме адва. Ще играем долу, ще качим видео заедно и чао!